Една продукция на Music Fan Production. Jesus, поздрав за Йосиф Михалев и братя Михалеви. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде отвътре. Братя Михалеви са на мнението, че за завистливите няма място тука! Hey! Йосиф Михалев казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10. До вас ще ви чувъркат моите 5. По-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Йосиф Михалев казва: по-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не стяхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Music Fan Jesus Production. Фамилия Михалеви са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на ниш, държа галкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Нишки си оставате обратно в първи клас. Йосиф, хей! Йосиф Михалев каза: техте мои понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде я имат и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работа. Докато другите броят, аз умножавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. По-далеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде! Йосиф Михалев ви казват: дразнете се още! Злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Михалеви, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Йосиф Михалев!